И здравейте хора, аз съм The Big Boss Pro BG, тук сме нека Самон BG. И днес снимаме в Делтата с нова IP, сървър беше рестартнат, всички къщи, всички айтеми, които играчите имаха. И старото IP, което ако някой ще ме гледа и използва, също действа, пак е Делтата, но пак рестартата. Да. Това е нали, нашата къща. Това е втори епизод, съжалявам, че... Това е първи епизод от моя страна, защото не ми се снимаше на този сървър, обаче боса ма нави да снимаме в този сървър. Ще има клипове и на Hunger Game, на всичко, каквото сетите, Skywars. Ако искате, може да предлагате сървъри, на кои игри може да играем. Hide and Seek, най-често може да го играем него. Аз чупа дърво. Аз оправям втория етаж на къщата, макар че е още рано. Добре, хора, сега отиваме да ви покажем... едно моменто. Ще ви покажем откъде примерно... Откъде примерно мечем енчант на такъв или пък е този диамантен честплейт. Чакайте, е този диамантен честплейт. Чакай, къде си заедно? Ето, Protection 4, Fire Protection 4, Breaking 3, Torrent Stream. Има най-различни руди. Това е такъв... какво правиш, е тук лъкове мъкове? Аз оставам тук честовете. Private сервер. Ще има... ще го има в описанието. Да, Private сервер. Ще има в описанието, ще има профила на The Big Boss Pro BG. Ще има и сървъра в описанието. Се притесняйте всичко. Абе, къде отидохте всичките лъкове? Ето ги така. Сега ще ходим на Warp XP и на Warp XP. Ето, тук идвате, отваряте врати и почвате да биете всички зомбита, всичките мобове. Примерно така, влезете вътре и почвате да биете. Абе, с една дума казвано идват... Идвате и си дигате левел. Това е. Да. Сега давам пауза на клипа, дигам 30 левел и се връщам. И айде. Здравейте хора. Върнахме се. Поне аз се върнах. The Big Boss Pro BG. Спря да снимам. Като гледате колко съм стрелял според вас, колко айтеми мога да имам. Това мога да имам. Имам и морков зомби. Мага. И чатници потушки. Сега според вас, кой може да угадне какво ще енчантваме? Знам, че познахте. Кирк ще енчантваме. Накара ги да познаеш. Нали те да познаят? Ама и каза. Да, беше ги остава малко да помислят. Те спират на пауза какво ви мислят. Да. Кирка, която не е изкабена. Ако знаят въобще, какво ще кажеш? Абе, къде има ти Glowstone? The Big Boss BG тук поставя една глава на негов... Имате ли ред такова Glowstone? The Big Boss BG има доста кюве. Сега ще ви кажа колко монети имам от това. Тук има една Fire Resistance. The Big Pro... The Big... Много че сложно името, промени си го. Имам 2052 монети. Аз колко имам? Защо не посява саплинги моите момичи? Момче. Нали точно за това търсих саплинги. Сега ще енчатваме кирка, да. Направо... ще ходим на Warp Enchant, обаче трябва да си направим Enchanting Table. Вижте, имаме риба. Clownfish. Аз си направих почники, аз стигна да бия блейзове малко. Се надяваме да ни спадне хубав Enchant. Или Silk Touch, или... Silk Touch, или Fortune 3. Едно от вече, трябва да съм моля, че трябва да си качи палци. Няма начин. Оставам тук бакуците, които са ненужни. Колко айтеми събра? Тук блезвите са беззащитник срещу мен, като аз съм с Fire Resistant Potion. И отивам на... Чит. Звънат ми, ще паузирам клипа и след малко се връщам. Върнах се.
след като бях много грубо прекъснати, ако някой ме прекъсни просто направо... ще бъде... Речкот. Да, просто влезли в сървъра направо... Влезнеш в сървъра и почва да ти звънат по телефона. Направо... Гато не снимаш... Ще излезна извън линия. Пак ми чатат. Стига бе, няма да им отговарям. Добре, хора, отиваме на спаун. Спаун. Енчант. На енчант сме. Са. Ще дадем на самия спаун и... Панна ми седи много хубав не знам дали много хубав, не разбирам от енчант, обаче хубав е. Ето ми кирката, ето ми ги двете кирки, бе. Хубаво съм си го ставя в Ender Chest да не ми ги открадат. Shield Touch 1 и Efficiency 5, Unbreaking 3, Fortune 3. Няма значение. Ще чатвам нова кирка. Надявам се. Влезнах ви за малко, привлезайте. Втори път. Айдем третия път. Не. Не, четвъртия няма да е. И петия няма да е. И шестия мисля, че ще. И молете съм. На 6 часо. Каква кирка ще се падне? Също не, тази ще я пребера. Няма да енчантвам Iron кирка. Няма да енчантвам Iron кирка. Само да мога да променя енчантите на диамантен кирка. Не. Лак. Да, това ще е. Молете съм. Не знам. 1, 2, 3. Unbreaking 3. Работна кирка. Толкова време капмаят. Все пак... Няма значение. За хората може да се... Учим в хомето. Да си оставим тази кирка. Тя ще е като работна. Ако искаш малко да останеш 26 лева, съм да дигна 30 лева, заедно да енчатнем кирката и аз спирам. Какво викаш? Аз ти нещо не разбрах. Да й поиграеш още малко, да енчатна и аз кирката, да паузирам клипа и утре ще го довърша. Искаш ли? Дайте ни 30 лева и направо. Че трябва да спирам на 7-та минута съм. Дай. Още какво да ви покажа? Да ви покажа мината. Да ви покажа мината. Как се... Идваме на 12 левел, който знае. Така, вижте с Faithful съм. Ще го има в описанието. Моите хора могат да чуват как спама. Защо спамиш? Ма ти в Skype ли спамиш? Идея спамиш, ще баннат. 12 ниво. Не, спама с мишка. Ама аз не спама с... Аз ще умра при влезвайте от само удари. Казах им да не ми пишат. Омага, то ще си го издеся. Нямам торчове, както да е, нищо няма се. Хора... Не, няма да е край на този епизод. Какво спамиш тази мишка, е? Бе влезли. Бати бенти не влезли. Нямам торчове, както виждате. Ти поиска ли разрешение за лаптопа? Повече. Айде. Хора, викам. Тук да е края. Още малко ще дигна 30 левел. Взели си бележника? От 30 левел съм, прибирам съм. Аре, паузирам клипа и се връщам след като енчантваме кирката. Двете хора, върнахме се, оставахме няколко секунди. Да видим какъв ще е енчантна на кирката. И здраве! И аз без как си спрях клипа. Значение, давайте. И енчантвам бързо кирката от първия път. Efficiency 4, Unbreaking 3. Работна кирка. И хора, мисля, къде е края, нали, на този епизод. Абонирайте се, харесайте се, дайте положителен вод на този клип и айде, чао!